хело, хело! Здравейте и този понеделник. Началото на работната седмица. Досадно, нали? Но, такъв е живота. Единственото, което може да се направи по въпроса, е да ви разсмеем малко с тази седмичния ти обзор върху най-гледаните и коментирани клипове в YouTube. Но да не губим ценно време. Ще започнем с едно смазващо видео от малайзийски зоопарк. Заслужава си гледането. Цялото гледане. Татко панда се излежава и почесва на високо. Мама панда се разхожда нервничайки, че бебе панда е още по-голям лентяй от баща си и е притеснена, че нищо няма да стане от него. Какво може да направи ли? Гледайте! И понеже наближава традиция от почивни дни, в които вероятно ще пътувате извън града, следващото видео ще ви хареса определено толкова, колкото на 3 милиона зрители, които са го гледали в YouTube. Джипче, лодка, караванка, мечтата на почти всеки мъж. Но този джип определено ни смая с проходимостта си. Река, кал, пясък. За него няма пречка. Знаете ли, че в щатите по много интересен начин са решили проблема с така наречените улични състезатели? Хванат ли ги на място, конфискуват колите, а после с тях се случва това. Имаме поредица от клипове по темата в YouTube с милиони гледания. Ние ви избрахме най-зрелищните кадри. Малко крайно, но според мен напълно заслужено. Нали видяхте смачканите коли преди малко? А сега вижте какво се случва, когато кола с 160 км се удари в стена. Затова по-добре пресата, за да няма такива изцепки в реалния живот. 7 милиона гледания за по-малко от година. С тази статистика може да се похвали АТВ еквивалента на библейския Моисей. Според информацията, дадена в клипа, езерцето е дълбоко между 5 и 7 фута. Тоест между 1,5 метра и малко над 2 метра. Първоначално се усъмнихме дали не е просто локва или поредният монтаж. Но след обстоен, по-близък преглед и забавен транс, се оказа, че видеото е съвсем реално. Но това вече е мал шанс. Парашутист лети и близка среща с две орлета. Каквото и да си говорим, това е жив късмет, че оцеля. Типично по-руски чуете как протича разговора между двамата на земята. Парашутиста и орела, де. Да не дергай си, дебил, сука, я ти сказал! Стоять! Стоять! Който разбрал, разбрал. Без превод, моля. Важното е. Парашутиста цял, орела цял. 3 милиона гледания, всички са доволни. Зомби! Този индивид или се е заразил от фантастичната болест. Или просто е прекалил с наркотиците. Що за болни хора са американците? Знаете ли, че в Портланд, Орегон, ежегодно се организира парад на зомбитата? И тази седмица обзора ни не мина без сериозни спортни страсти. Този път на електронната ни поща получихме линк към следният видеоклип. Изпратен ни от зрител, който е пропуснал за съжаление да се представи. Националният отбор на Пуйколандия тренира за Деня на благодарността.
имаме малко кадри от развълнуваната публика на вечното дерби. Но знаете ли, за всичко това се оказа, че стои човешко същество. И то от български произход. Ето малко кадри от пресконференцията след мача. Ами аз много накратко предвид на това, че този мач явно не им е много интересен на хората, чакат от Левски ЦСКА, особено тия хора, които са тук срещу мен. Аз лично бях убеден, че ни чака тежък и труден мач. Огромно напрежение има, разберете го. И внимавайте, че пуйките не си поплюват, ама хич. Като за финал на обзора ни за най-интересното и гледано в YouTube през тази седмица, сме ви подготвили една епична битка. Битката на матрицата. Или почти като нея. Но с участие на гълъби. Това е краят. Не ме оцели. Не и този път. Извадих късмет. Късмет да ви досаждам още малко и идната седмица. Това време можете да ми пишете на имейла. Да ми изпращате линкове към яки клипове или ако сте красива блондинка, просто да ме ухажвате. Обещавам да отговоря на всички, като последните с приоритет. Както сте тръгнали, можете да ни станете и приятели в Facebook или Twitter. Аз, Виктор, ви казвам чао! Чеса. Абе, кабела ми излезнала, или то не се вижда. А сега вижте какво се случва. Тя се прехапах. А, Facebook и Twitter си ги вада от джубовете. Тук си извах Google+.